Любовта им устоя на всички клюки. Синоптичката на битви Натали Трифонова и мотолегендата Мартин Чой демонстрираха категорично раздели няма, има само любов, усмивки и едно голямо очакване. Папарашки кадри от курортното гръцко бижу Нея Перамос показват двамата не просто заедно, а по-близки от всякога, писа. Щастливи, спокойни и влюбени, бъдещите родители се наслаждават на последните летни мигове преди появата на първото им дете. По думите на очевидци, Натали и Мартин са били в компанията на приятели в местна таверна, където са пръскали чари настроение. А фотосите говорят сами, нито следа от драма или разрив. Само прегръдки, усмивки и онази специална енергия, която имат хората, които знаят, че най-хубавото тепърва предстои. Светлата блондинка, макар вече в напреднала бременност, сияе с онази майчинска красота, която не можеш да подправиш. А таткото повече от щастлив, зареден и горд. Очаква се бебето да се появи в началото на октомври, но до тогава любов под слънцето и вълни от щастие.